служава, нали така, Бог да ни благослови, скъпите ни приятели в къщи, там, които ни гледате, Бог да ви благослови изобилно, радваме се, че отново сте с нас и искате да слушате Божието Слово. Едно от най-важните неща в живота е да се храниме чрез Неговото Слово, както ни казва и Библията, че не само с хляб ще живее тук човек, но с всяко слово, което идва от Божията уста. Така че това, което е писано в Библията, ние размишляваме, ние се събираме, ние разговаряме, ние изучаваме Неговите думи и ние ще вярваме думите на Господа, защото Той е верен, Той е силен, Той е мощен и ще говорим на хората за Бога и Той е този, който ще ги благославя, ще им прощава греховете, ще ги изважда от кълта, както пехме в песента преди малко. И така, Бог да ни благослови. Имаме ли някой да благодари на Бога за нещо, някакво свидетелство или благодарности, или също духовен въпрос? Един въпрос ще обсъдим, сестри и братия, който беше зададен. И той е важен. Знаете, че в последно време има много най-различни видеа, информации, които идват в интернет, най-различни. Хубаво да си ги кажем тези неща, защото има много вярващи, които все още не са укрепнали в съвършено духовно знание или някак си не могат да навлезат и искат някакси по лесния начин да разберат някои библейски истини. Да, обаче, за съжаление, някой път се предлагат непълните истини и не се казва всичко. Да речем, някой човек сънувал сън или някаква жена или мъж, няма значение, и разказва се не, че как затръбила последната тръба, па щяло да стане грабване, което е чудесно и това е верно. Да, обаче, няма да стане други ден, сестри и брати. Ето, това е грешката, с която се разпалват сърцата на много християни. И ние си казваме, ето, щом вируса така вече напредна, и други ден вече е грабването, да си изгладим дрехите, че се ги носиме за последен път. Така ли е? Не точно така, защото има много белези в Библията, които трябва да се изпълнят преди да дойде грабването, преди да дойде второто пришествие. Има белези. Ние сме говорили много в нашата църква и ще продължим да говорим по тези въпроси. Много е полезно християните да бъдат запознати. Бихте ли ме подали този микрофон, че нещо пръщи? Да, благодаря. Християните трябва да са запознати абсолютно. Има няколко основни неща, които аз ще ви ги кажа сега, за да може да не се подвеждаме от такива сънища, от такива различни откровения. Може и да са истински, но не се казва в тези откровения кога ще станат. Разбирате ли? И там някой си сънува последната тръба, че затръби и става грабването, обаче не ти казва Господ кога. И затова е много така деликатен въпросът ти да не се разпалиш толкова бързо, че след един ден или след два дена вече е станало, а дано да беше така, но за съжаление не е. Има някои основни неща, които трябва да се изпълнят. Днеска ще говорим друга тема за растежа на нашата вяра, но това трябва да го кажем, за да може да не се подвеждат хората по различни такива откровения. Също има и някои откровения, някой човек отишъл в ада и там видял, не знам си колко пастори, християни. Имайте предвид, че това го слагайте веднага под съмнение, поради простата причина, че в Библията се казва, че всеки, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Не, че някои служители няма да отидат там, но те ще бъдат единици. Няма да са толкова масово, както някои ги казват. А каква е целта на дявола с такива фалшиви отивания в ада? Целта е да сложи съмнение и недоверие в хората, че те ще се спасат. Или страх най-малкото. Сега, ние имаме страх от Бога и ние се съобразяваме с Неговото Слово и го пазиме и го изпълняваме. Да, обаче, спасението е по благодат, се казва в Библията, и Господ няма да си промени мнението заради съни откровението на някой. Абсолютно категорично е казано, че спасението е по благодат чрез вяра. И всеки, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Вярваме ли го това? Така че, сега, разбира се, ние се стараем за богоугоден живот и това ще го правим цял живот, но ние няма да загубим вярата си, заради която ние ще се спасим. Разбираме ли? Сега, има много деликатен момент, когато човек се старае да угоди на Бога, в един момент пък може и да прекали. Нали? Може и да прекали.
Не знам дали едно такова сравнение ще ви дам. Сте виждали по Черноморието, продаваха едни герданчета на времето. Рапан и стрит. Виждали ли сте ги? И той е формата на рапан, само че дубки. И така виси на едно кожено някакво такова си. С несенчирчи ми, къщица и така. И аз като бяхме деца, с моята сестра, там имаше, бяхме на почивка, имахме леля там в Бургас, отиваме на морето, пълно с рапани, събираш някакъв кораб, дошъл от чужбина и си изсипал рапаните и морето ги изкарал на брега и хората събират с кофе. И сега всичко звучи добре, ние малки деца, сега ще си правим герданчета. И сега ще ви го кажа във връзка с това, за което говориме. Взимаме няколко рапана в една тенджура и там на балкона на леля ми вариме ние рапаните и те врат, кипът, за да може да се извади месото отвътре. Да, обаче децата не знаят почти всичко и се оказа, че това така мирише, че умириса целия квартал. Това страшна миризма. Имам отврати като вари, като се ври. И ние сега, както са тия маски, така намерихме някакви маски, сложихме си ги на устата и ги напръскахме с дезодорант, за да не ни мирише, за да може, защото да вършим някаква мисия. И вижте, каква е целта, да си направим герданчета, такива, които ги продават по там сергиите. И с 300 зора, с пръскане постоянно, защото всеки рапан, като го извариш, е страхотна, много гадна миризма има. И извадихме ги. И сега следваща стъпка да се търка това нещо на нещо, на камък, за да може да се изтъни. И какво иска да ни покажа тук, че по някой път човек колкото и да се търка и да иска да се изтърка пред Господа, има един момент, когато той може да прекали. Този момент също не е за подценяване. И ние търкахме и те сега се изтъняват от едната и от другата страна, търкаме като луди, малки деца. И в един момент станаха толкова тънки, че се счупи. И ние викаме зъх за целият този труд, за тия парфюми, за тези маски там. И всичко замина, нали? Повечето се счупиха, защото вече не знаеш до каква степен да търкаш. И тук е така и духовно. Значи ти си дошъл по пътя на Господа, обаче внимавай да не прекалиш в този фанатизъм някой път, да прекалиш вече с това да избързаш, ти да преосветиш себе си сам. Това е невъзможно. Значи този, който ни освещава, е Святия Божий Дух. Ние вършиме делата му и живееме свят и богогоден живот, но той, който те освещава. Най-важното е в нас да расте тази вяра, за която си говориме, и също да имаме познание. Пак ви казвам, грабването няма да дойде след една седмица или други ден. Трябва да наблюдаваме събитията, които се случват. Има основни събития, първо, които трябва да се случат. Първо, това благовестие на царството, както Исус е казал, трябва да се проповядва по всичките народи по света. И тогава, казва Библията, ще дойде свършек. Сега в света почти навсякъде е достигнало Божието Слово, чрез служители, църкви, чрез медиите, чрез интернет, чрез пътници, чрез книги и така нататък. Да, обаче не е точно така. Има едни изследователи на християнска организация, те са изчислили, че повече от 40-50 държави в източния свят, в арабския свят, не са достигнати още с Евангелието. 40-50 държави. И за да стане всичкото това нещо, трябва някой да отиде там. А за да отиде там, трябва такъв човек да има, който да е запален, да е готов, да жертва комфорта си, да отиде там да говори на хората за Бога. Вие виждате, че тук сега наскоро един алпинист почина и вижте за каква кауза човека си загуби живота, нали? Да качи там 14 върха. Е, голяма работа, като ги качи. И какво? Какво се случи? Роднините ти сега цял живот ще скърбат, че вече те няма. Заради една заблудителна идея, че ти ще станеш най-великия, видиш ли в България, нищо подобно не стане, както Христо Проданов, този, който качи Еверест преди години и умря на Еверест там. И сега, кой се сети за него? Само тук там е някой, бе, кой беше това Проданов, всичко забравил. И вижте колко е бил заслепен човека, за да отдаде живота си за кауза, която няма абсолютно никаква нито земна стойност, нещо роднините му да забогатяха повече. Не, никой не ги помни даже. И виждате каква заблуда. А ние пък сме призвани
да се занимаваме с кауза, която е с вечна стойност и да следваме вечния Бог и също да разбираме Неговата истина. Значи, има белези, които трябва да се изпълнат и единият белег е това благовестие да се проповядва по всичките народи и тогава ще дойде края, казва Исус. Сега, по принцип, ние сме говорили много пъти. Край, брате и сестри, в този му вид лош край няма да има. Защото като се каже идва края, и какво си мислиме ние? А край ще, какво си мислиме, ще умрем? Ма няма такова нещо, ми брат. Край няма. Нали, говорим за вечен живот. Какъв край? Дори да умрем, ние отиваме да живеем вечно. Така че край няма. Но тук става въпрос свършека тук на антихристската система и на този начин на живот. Тоест идва второто пришествие. Оттам нататък 1000 години започва съвсем друг живот в друго измерение. Даже ние скоро ще направим една поредица, ще говорим за милениума. Какво ще се случва по време на милениума, 1000 годишно царство с стихове от Библията, за да знаем какво предстои. Такъв край няма. Края на съществуването на тази земя ще е чак след 1000 годишното царство, когато земята, пише там в Откровение 20 глава, ще бъде изгорена, 20-21 глава, с огън. Тук всичката земя, всичко, което се вършило на нея, ние обаче ще бъдем вече в небесното царство, според обещанията на Исус. И оттам нататък живота ни продължава в вечността. Тоест, такъв край в страшния му ужас, който иска да всяват и медиите, и Фейсбука, и други такива платформи, няма да съществува въобще, защото не е отговаря на Библията. А всичко, което е писано в Библията, това и ще се изпълни. И какво искам да ви кажа, че белезите, които са пророкувани, са няколко основни. Един е това за проповядването на Евангелието на всичките народи. Втория белег, сестри и братия, е построяването на храма в Израел. Значи, Исус каза в Матей 24, че това благовестие на царството трябва да се проповядва на всички народи и когато видите, казва, мерзостта, която довежда до запустение да седи на святото място, тогава бягайте по планините, тогава вече е наближило края на антихристското царство. Или с други думи, за да има да седне мерзостта, която докарва запустение, това е антихриста, там е писано и в Данаил. И за да има къде да седне антихриста, трябва да има храм. Нали така? Трябва да има храм. Пише в Данаил обяснено, че става въпрос точно за Божия храм. Божия храм в момента го няма, ние бяхме в Израел, има една единствена стена. Храма е огромен, той не е така метър на два, той е огромен, той е с огромна някъде... няколко декара е и всичкото това е със строежи. Един такъв голям крупен строеж се строи за една-две години, дори и всичко да е в сглобен вид някъде, пак не се сглобява за един час. И няма да стане толкова бързо. Нека да не се подвеждаме по такива измамни учения, че ето бързо сега кара и какво като и добре ли, може ли да накараш Господа да действа по-бързо в плана си? Не може. Все едно да искам слънцето, айди бе, изгревай по-бързо там, изгревай да грейне вече да тръгва живота. Така ли? Не. Нищо не може да направим. Ние само може да се покорим и да се подчиним под неговата власт. Нали така? И това, което ви казвам, че мерзостта, когато седне, това е антихриста, той ще седне там на своето царуване 3 години и половина от царуването си. Тоест, той трябва да се е възцарил, за да седне. Значи, храма първо трябва да се построи. Антихриста трябва да се е възцарил. Той хич го няма още. Той го няма. Ако някой каже, той е антихрист, айде докажи да видим. И има си белези за антихриста. Антихриста трябва да е от еврейски происход. Според Божието Слово. Трябва да отговаря на пророчествата за Месия. Защото се казва и ти, Витлееме, Ефратов, никак не си най-малък между юдовите началства, защото от тебе ще произлезе вожд, пастир на моя народ. Това е пророчество за Исус. Обаче евреите го знаят, че това е пророчество за Месия и когато дойде мерзостта да се представя за Исус, те ще го сравнат с това пророчество и те ще кажат, чай сега, той къде е роден? В Витлеем ли е роден? Не, значи това не е Месията. Месията трябва да отговаря на тези изисквания. Значи антихриста трябва да е роден в
в Витлеем, дори да живее в Америка или в Швейцария или в Финландия или не знам си къде, или в Русия, той трябва да се е родил от, в Израел и също така той трябва да също той трябва да бъде от едно от колената на Израел. Някой казва, че ще от Дановото коляно, което не е споменато в 12-те, други казва, че ще от Юдовото, което е вероятно, защото Исус е дошъл от Юдовото и те ще сравняват също произхода на Антихриста, дали ще бъде от Юдовото, защото той ще се представи за месия на еврейския народ, за да може да ги заблуди. Това е целта и това е написано в книгата Откровение в Даниил. Т.е. за да стане всичко това нещо, брати си, се иска време. Верно ли? Ние може да си говорим и всичко, ето храма сега, утре ще гръмне тръбата и ще ни взима и ти с тия тръби, значи те с някой се шардисаха с техните фантазии. Нищо и половина. Тръбите, хубаво, първо, тръбите няма да се чуят от целия свят. Дали правят се дори видеа и вече тръбата и вече ние се изправяме сутрин, измиваш си зъбите на балкона и айди от балкона, Господ ни взе. Ама защо така наивно гледаме на нещата? Не е така. Тези тръби са невидими и тихи. Те са белег, че започва нещо, но не значи, че се чуват някакви тръби. Ние сме като някакви шарани и вярваме тия измислици. Нищо подобно. Тези тръби няма да са звучни за хората от света. Защото, вижте сега, най-простото разсъждение. Ако тези тръби се чуят, какво ще направи политическата система, според вас? Тя веднага ще се шашне. Скажа, леле, какво? Дигаме самолетите и ракетите, не са, че почваме да пукаме там. Така ще направят, разбира се. И, айде, те няма да жалят материал, ще пукат, ще стрелят, ще се шашне. А тук целта е, казва се, че Господ ще грабне и ще вземе църквата си като крадец нощем, тайно. А не всички да ни видят и те като видят, че става грабване, ще пукат по нас. Тоест, разбирате ли, тези неща трябва да се размишляват. Не може така елементарно да разсъждаваме, че сега други ден ще дойде тръбата, по-други ден вече идва второто пришествие и така нататък, и край на света дойде. Ама няма да има край на света. Имаше една смешка там, като започна вируса, не знам дали си спомняте, че някакъв писа там, нали, понеже сега започнаха задълженията да ни слагат маски, и един писа, така някаква смешка, че е, сега, нали, ние всички те хората започнаха да запасяват туалетна хартия, нали, си спомняме там какъв смях беше. Ето вижте каква заблуда. И тая хартия, какво се я взема им цял ъгъл в секция, в хола. Кога ще я свършат? И той я писа, още не съм свършил, казва, солта, с която се запасих 2012-та за края на света, айде сега с туалетна хартия ще се запасявам. Тоест, човека страда от всякакви такива страхове и лъжи, в които се хвърля без изобщо да ги мисли. А не е правилно. Ние трябва да мислиме, особено свързани неща с бъдещи събития и с пророчества библейски. Значи, трябва да се построи храма. Освен това, пророкувано е в Захария, че когато Антихриста бъде разкрит, че това не е месията на Израел, той ще подгони евреите и 2/3 от евреите ще бъдат избити. Пише там в Захария 12-13 глава. 2/3 ще бъдат унищожени. Тя е държава с около 10 милиона души. Представате ли си? А ние така фърчащо ги гледаме, айде грабането. Като малките деца, детската грея, назначихме събитията, кое след кое, и само да дойдат. Да, ама не е точно така. Всяко едно си има предзнаменование. Сега, това, че се случва тези пандемии и такива страхоти, това е с една едничка цел. Да може човечеството да се обучи, да бъде подготвено за подобно вече реално нещо, което ще дойде. И това с печатите също е заблуда. Значи, вижте сега, в Библията ни се казва в Откровение 13, че му се позволи на Антихриста да постави белег на челата и на ръце, на дясната ръка, на всеки, нали, принуждаваше ги малки или големи. Я отвори Откровение 13 глава. Само това да го размислиме, защото наистина много се подвеждаме, брати си, като шарани сме. Абсолютни шарани. Лъпни шаран, деца каза. Това е някъде 10-12 стих, там виж, 13. Позволи му се
за белега, където каза, за печата. И му се позволи... Да, разгледай го там, аз само ще го кажа, ще го перефразирам, да направи системата така, че в този свят, системата, в която живееме, че да принуждава малки и големи. Ето така е стиха, да принуждава малки и големи, свободни роби, там какви беха още богати сиромаси, за да сложат белег на десницата си и на челата си. Той стих е много важен, за да видите какво каза стиха. И вече хората такива фантазии навързаха си. Ама чипа как щяло ли да ни го бият, па той ще се движи по вените вече, ни влиза в мозъка, отива в сърцето чипа и какви ли не такива измишлетини. Ето вижте какво каза тук. Принуждаваше всички, значи всички заварени човеци, малки и големи, значи и деца и големи. Ние тогава, ако това стане в наши дни, ще сме още по-големи. И така, богати и сиромаси. Това са различни категории хора. Социални категории. Тук са първите възрастови категории. Свободни и роби. Което ни казва, че на някои места все още ще има продаване на човеци. Има ли такива места? Има все още. В Африка се продават още роби. Е, не, затвора някакси не ги продават, па то кой ще купи затворници, нали то? Само това ти липсва. Да, но, да, но става въпрос, че не са свободни, да. Но има и такива робски още методи в африкански държави. Връзват ги, даже съм чул и бушмените в Австралия, още ги третират като животни. Те ги събират от пустинята и ги пускат, за да им работят, нали, работна ръка. И... Вижте сега какво ги принуждаваше. Да им се сложи белег на десницата и на челата им. Така пише в този стих. Не пише чип да им се сложи на челото. Нали не пише така? Не сме против чипа и технологиите. За някой може да, той някой може да каже, както сега с маските. Може да сложиш обикновена маска, може да сложиш маска с маркуч тук, пък ини пинти плюшки да излизат, пасенджирчи да виси, па златни, не знам си какво, вентилаторчета, па вътре да отворче, да имаш, да се отваря остатна, кой както иска. Така че за някой може белега да е чип. Но като цяло това, което се каза тук, че това е белег, а не някаква така система, в която да вкара в ужас хората за нещо вътре, ще те следят. Дори и да те следят, няма как да стане робите от Африка да ги следят. И за какво ще ги следят? Разбираме ли? На кому ще... Да си представим за секунда, ако някой от нас за секунда е антихриста, какво ще ми трябва сега да следя някакви чернички там в Африка, да ги къде, какво ще ми... Те не са, нямат никаква полза за такива. Ползата е другите заварени човеци, от които те могат да извлечат някакви дивиденти. Нали? И затова се каза тук, че ще се сложи белег на челата им и на десницата. Името на числото на звяра, знаете, говорили сме за това число, идва от Стария Завет и това е от годишните приходи на Соломон, които бяха 666 таланта злато на година. Това му бяха скромните приходи. Говорили сме много, 666 таланта, по 42 кг един талант. Някой да счисли колко тона злато е това годишно. Човека се е потрудил да ги докара от тях си там. И въпреки всичко това, той казва и всичко е суета на светите. Нали? Това е друга тема. Но тук ни се показва, че тази личност ще владее над икономическата система на този свят. Над икономическата система. Затова е дадено това число, за да може ние малко като се размислиме да направим връзка. Вижте, Библията не е направена така, че да ни я разберем. Така трябва да се подходи. Библията е направена всеки, защото четеш много ти е трудно, някой да ти обясни, кажеш, е, това не е за мен, отваря и вестника там, пускай там радиовеселина и вече нещата да върват. Но тук идеята е, че Бог е направил да я разберем, но малко да се замисли, малко да се потрудиме. Защо трябва да се потрудим? За да го запомниме. Всяко нещо, което ни е много лесно, ние не го помниме после в живота, нали? Което дошло лесно, нали така, но за което си положил малко усилия и труд, това го помниш и остава в сърцето ти като сериозен отпечатък, нали? И така,
когато дойде антихристската система, наистина ще има такъв белег. Сега, това, което се казва, че той ще владее, нали, на земните тук управниците, ще бъде наложено, както сега с маските и с тия неща. Уж доброволно, ама налага се на всички. Сега, това, което е в момента, не е белега на звяра, трябва да знаете си. Белега на звяра не е маска на устата. Това е специален номер на челата и на ръката. Значи всички ще бъдат номерирани, както се казва. Срам, не срам, край. Те им казват така, искате ли фантастико тук, ядене? Да, да, челото тук. Айде, цък. И сега, дали ще бъде вече гравирано или някакси в коста, но може би ще бъде видимо. За да бъде по-лесно за сензорните системи, които като минаваш само пип и си вътре. А ти като нямаш белега и пип-мип, не мога влезеш в фантастико и край. Вече Бог ще промисли да ни изхрани през този период, няма страшно, но защото вижте, евреите влезеха в пустинята 40 години, какво да нямаше пип там или фантастико и колички там да бутаме. Няма такова нещо. Камъни. Даже и треви нямаше, поне да правят салатка. Камъняк. 40 години обаче Бог ги храни с манна, с месо, с вода и не умряха от глад. Тоест, през този период тези, които са останали вярващи, значи печата и белега се случва след последната тръба, запомнете, а не преди това. Нали, четеме в 10 глава на Откровение на Йоан. В 10 глава на Откровение на Йоан се казва, че при последната тръба Бог ще изпълни тайната на Бога, която Той е благовестил на своите слуги пророците. Тоест, преди слагането на тези белези. И най-простата логично обяснение е следното, че когато затръби тази тръба, тя няма да се чуе, нека да слушат и там хората в интернет, стига с тия наивни истории, тия тръбата ще да се чуе, да свири от небето като сирена, нали? Нищо подобно, тя няма да се чуе така официално, тя е само символично написана, но като дойде този момент, по белезите ще се разбере, че е започнало. И Библията казва, че Бог ще изпълни тайната на Бога, която е благовестил на своите слуги пророците, т.е. това е положителна тайна. Това не е лошо някаква тайна, защото има и тайната на беззаконието в Солунци, се казва там, а това е тайната на Бога, хубава тайна, благовестил. Коя е тая тайна? В 1 Коринтяни 15 глава 52 стих, мисля, че беше, се казва: една тайна ви казва, не всички ще починеме, но всички ще се видоизменим в миг на око, един миг на око, я мигнете за малко. Вижте за колко бързо ще ни се видоизмени тялото. Ти ще излезваме по същия начин, но вече това няма да е тяло, което да умира. Разбирате, нищо не може да го убие. Нищо. Защото Исус не може да го убият въобще и днес. И другото, което беше тялото на Исус, когато възкръсна, че той се яви на хората от Емаус, ако си спомняте, и седнаха да ядат заедно. Нали така? И ядат. И те гледат Исус. Те не знаят, че това е Исус. Той ги гледа. И в един момент обаче, когато те им се отвориха очите и познаха, че това е Исус, той стана невидим. Т.е. тялото ще има и такива способности. Но сега това няма да говорим. Сега говорим за тия белези, за да може да очистим някои заблуди във вярващите, да може да се знае да е ясно. И така, когато стане грабването преди слагането на тези печати, сестри и братя, трябва много ясно да се знае, че може би антихриста, не е казано никъде, но той ще постави тези белези точно заради това, че малко преди това ще са били грабнати голямо количество хора. Да, точно това е. Сега, разсъждавайте и гледайте политиците как действат. Стане нещо, нали? Измряха сега 200 души от вирус, или айде не 200, 1200. Ау, трябва да вземем мерки. Защото са ни избрали за това. Нали, сега ще има избори, те са ни избрали, ние сме отговорни, ще вземем мерки, ще правим това, ще правим, правят мерки и така. А като се изчезнат 1 200 000 000 души, какво ще вземе по внимание правителство? Какво ще си кажете?
Ще кажат, ле, айде 200 да изчезнаха, вируса, половин милион изчезнаха, ами тия милиард и половина, какво да ги правим? И сега те не са прости да се сетят, че всичко, което ги е свързало тези хора, е Божието Слово и Библията. И че те са ходили на църква, молили са се, вярвали са, те въобще няма да, този факт да им обегне. Освен това, вече Антихриста ще се възцарял. И тогава те ще се съберат, и Антихриста, и другите ще вземат решение, ще направим система да може да ги следим, да внимаваме, да ги преброиме колко са останали, та дано поне те да не хартисат. Защото кой ще ни плаща заплатите на нас, политиците, няма кой. И трябва да има такива, които да работят, да внасят, нали, това е най-простата логика, има цели филми по този въпрос. Но какво искам да ви кажа, че идеята тук, за да се сложи тези белези и тези така зависимости от белезите, е за да може хората да се обхванат и в един такъв смисъл той да знае Антихриста, тия хора вече са моите, щом съм ги подпечатал, и те са си, което им каже вече, то ще става. Другите, като не искат, то ще има такива, които ще откажат, и това ще са християни, да се оправят, ще дойдат в гората трева и това е. А той в гората има и други неща, да може да се берат. Нали? Има гъби, има киселец, див, може да се прави суп. А? За риба, а зимата? Да, добре. Не, ние се смеем, а то така и ще стане. Не, вижте, това иска да ви покажа, че когато започнем с белизите, ние вече ще сме... Това е, разбираш ли, коя е работа. Вече другите останалите да му мислят, наши роднини, които сега се противят, а, няма Бог, глупости, измислят си глупости, добре, ама като ни грабне Бог, да не плачете тогава. Нали, те ще плачат 100%, защото те ще кажат, леле, нашите роднини, ма това верно било, бе. Дайте да съберем, да четем, чакай да видим видеята, какво са говорили, какво са правили, и ще слушат, и тогава те ще се събудат наистина. Но до тогава, сестри и брати, живота ще продължи в същата скорост и степен, която е в момента, и със същата сила, с която ние вярваме днес и упражняваме нашата вяра, ние това нещо трябва да го продължим да го правим. До тогава. Значи, дори да дойде Антихриста, законите на вярата няма да се променят. Разбираме ли? Ако дойде Антихриста, законите на вярата не се променят. Тоест, последния ден преди Бог да ни грабне, важи обещанието. Искайте и ще ви се даде. Не е ли верно? Господ няма да махне ти обещания заради нещо си. Те си остават. Законите на вярата продължават да съществуват. Тоест, живота си тече по същия начин. Също, друго обещание. Не се безпокойте за утрешния ден, защото утрешния ден ще се безпокои за своето си. Не мислете какво ще едете, какво ще пиете и за тези неща. Тоест, не се, не че не мислете. То трябва да мислиш, а не може да влезеш в магазини и да не мислиш колко повече. Нали? Но трябва да мислиш, но тук се казва, не се безпокойте за храната и за облеклото. Защото това безпокойство, вижте, Господ лекува нашите души и това нещо може да ти разбие и нервната система и всичко. Хората са в един постоянен стрес сега. Какво ще идем утре? Други ден. Няма работа, няма това, няма това. И почват едни постоянни паники и понеже те се натварват, прибират се вкъщи и правят скандали и се разбиват и домове, и семейства, и какво ли не, заради такива ежедневни грижи. Така че законите на вярата продължават да съществуват до грабването на църквата. Обещанията на Исус продължават да съществуват. Амин. И така завършваме тук с тези малки уточнения за белезите. Има белези, има още няколко белези, няма да ни стигне времето да ги обсъдиме, които трябва да се изпълнат преди да дойде грабването на църквата. Има бедствия, които трябва да се случат преди да дойде грабването на църквата. Ясно са описани. Едно от бедствията пише, че слънцето ще потъмнее и луната няма да даде светенето си. Това е бедствие, което ние трябва да го видим според Библията. Няма как. Колкото и някои хора казват, ей, не искам да минаваме през страдание. Ма то кой иска да минава? То никой не иска. Но щом има някои неща, през които трябва да минем и са написани, ние пък ще се подготвиме психологически и ще ги издържим. Като потъмнее слънцето, с две думи, да не се проточваме, какво означава, брата и сестри, това? Какво ще стане? Ще стане тъмно. Да,
Но и още нещо ще стане, не само тъмно. Студено, ще стане тъмно и студено. Тоест, нали, като дойде този период, дано парното да работи, поне да ни я отоплява, но както е написано, че денят ще стане една трета, т.е. дневното време ще е една трета. И най-простата логика, в 10 часа изгрева слънцето, в 6 часа залязва и край. Квото си направил през деня, през всичко останало време е нощ. Това означава. И това ще бъде няколко години така. Около 3 години и половина ще е така. Луната вече ще стане много тъмна. Тоест върху Слънцето ще има някакъв, може би някакъв катаклизъм ще се случи с него, за да може то част от светенето си да намали. Когато е тъмно и студено, трябва да се оправяме при такива тъмни условия. Пише ли го това? Пише го. Пише го в Откровението. Щом го пише, ние не можем да променим Библията, както на нас ни изнася. Нали? Някои хора искат да се променят. Не става това нещо. Даже ще рискуваме, ако го направиме. По-добре да го размишляваме, да си го обясниме приблизително, нали? Както Бог ни води, и да се подготвиме. Сега, пак ви казвам, за да станат всички тези събития, първо трябва да се е възцарил Антихриста според Библията. Там се казва в Солунци, че нашето отиване при Бога няма да дойде, докато не дойде отстъплението и се възцари онзи, става въпрос за Антихриста, той се възцари. До тогава нашето отиване при Бога няма да стане, се казва там във Второ Солунци. Втора глава мисля, че беше. И това нещо е факт. Тоест, ние ще сме тук, когато той се възцари. И веднага ще го разпознаем. То няма как да стане тайно, нали, брати и сестри? Той не може да се възцари тайно. Се скрив някой ъгъл и оттам да управлява света. Не може да. Той иска слава, ще славие, поклонение ще иска и така нататък. Така че това е с две думи. Значи, продължаваме още мъничко, ще говорим за това как да расте нашата вяра. Минали път започнахме една такава тема. Растеж на нашата вяра. Днеска ще продължим. Значи, когато Исус възкръсна, сестри и братя, спомняте си тази история, и той се яви на двама души, друг път сме си го размишлявали това, в Емаус. Те пътуваха за Емаус, нали, преди малко ви го давах като пример, и той ги приближи, се казва в Библията, стигна до тях и започна един разговор. И сега, вижте, Исус е много интелигентен, много умен. Той знае какво прави. Ние не сме толкова умни, колкото е той. И какво прави Исус сега? Той ги настигна и ги пита. С какво се разговаряхте по пътя? А те през целия път от Ерусалим до Емаус, около 11-12 км, седна от тук до Враждебна, някакво такова разстояние. И си говориха колко мъка, как видяха Исус разпънат, как всичко това беше чудесно учение, ама всичко свърши. И пак грамофона почва пак, и как така стана, и как мъжа, ето какви лоши пари са. И само това е разговор, което означава, че те бяха толкова огорчени от цялата работа. Такъв удар беше в сърцата им това нещо, нали, на тези двама ученици. Голям удар. И огорчени. Исус ги доближава. И той ги заговаря, им казва, какво си говорихте по пътя? И те го гледат, само ти ли не си чул какво е станало тук, като някакъв за едно от извънземните идващи, не си ли чул? За Исус, те на Исус говорят за Исус, си представете. Който така беше силен в слово, те му проповядват вече в дело, ма нашите фарисеи и нашия народ го убиха и вече трети ден. И някой казва, че щял да възкръсне, ама дали е верно, дали не. И сега, вижте сега, защо го правеше това Исус? Защото Исус е лекар на нашите души. Най-добрият лекар е той. Тоест, какво направи, каква терапия направи Исус? Терапия на изслушване. Той ги пита, какво си говорихте? Той мълчи. И те му говорят за Исус. Той си мълчи, нека говорете. Обаче, когато изказваха мъката си, башна, който трябва, и това нещо излезе от душите им. И те им приятно и си говорят, и той и така, Исус. И сега свършиха цялата, изказаха цялата си душа. И Исус започна. Нали си спомняте случай? Той какво им казва? И това е в
Лука 24 глава, там тия стихове, виж ги. И той започна. Това е 23 глава, 25 стих, мисля, че беше, както иде. И той им каза следното. О, несмислени и мудни по сърце, им казва Исус. Вижте се, Исус, как започва. Ние, понеже той е учителя, ние трябва да разбираме какво прави учителя, за може да се научим, нали така? Ако един учител по кормуване и ти се качиш в колата и въобще не му обръщаш внимание, гледаш навън, ми ти не мога да станеш добър шофьор. И той ти показва, сега се натиска педала тук, върти се кормилото наляво, натясно, и ти вече казваш, аха, да, разбрах. И си правиш каквото си искаш. Дали? Но така или иначе попиваш нещо от учителя. А ние като четем тук, трябва да попиеме този най-важен метод за лечение на душите, на ранените души. На ранената душа трябва да се научи да изкаже мъките си пред Бога в случая. Нали? Понеже Исус е Бог. И слуша ги той и почна леко да ги изобличава. Той не почна да ги хока. Защо? Не защото не ги обичаше, но защото искаше да им покаже тяхната грешка. Казва, несмислени и мудни по сърце. Несмислен означава, че така не мислиш, с две думи, не си с мисълта си. Трябва съвсем друго да мислиш, пък ти мислиш точно противоположно. Тоест, трябва да мислиш неща на вяра, им казваше Исус, а вие сте несмислени, мудни по сърце, означава, че вашите сърца мислят бавно, мудно, докато зацепят, то минат две седмици, нали? Докато включат сърцата ни, какво беше, защо така. И така сме и всички, между другото. Нали? И ние спадаме към тая категория, но ние се научаваме как Бог да ни развива във вяра и в тези опитности. И той вече започна да ги получава. И сега вижте какво им каза. Да вярвате всичко, което са говорили пророците за мен. Вижте го този стих по-надолу малко. Да вярвате всичко, което са говорили пророците и старозаветните писания за мен. Каква е терапията? Да вярвате. Вярвайте. Ми ние нали вярваме? Вие не вярвате. Защото ако вярвахте, вяра щеше да излиза от сърцата ви. Вие сте ударени, наранени. Хубаво, това Господ го разбира, но това, което е в човешкото сърце, това излиза в нашата уста. Нали така? Затова Исус започна да ги получава директно. Там им казва да вярвате всички тези неща. Чухте ли? И те слушат. Нали? Той им говори. Какво почна да прави Исус? Започна да изгражда отново тяхната ударена вяра. Ето това е терапията. Разбираме ли? И ние всички сме призвани, както за самите себе си, ако ние сме били ударени в нещо, в живота и наранени, и съкрушени, и така нататък. Първата ни работа не е ние да сега да се чуем какво да правим, да се отдадем на страх и на други неща, а да почнем да искаме от Бога Той да намери начин да изгради отново нашия вътрешен човек и нашата вътрешна вяра. Говорихме миналия път, как става това нещо? Вярата идва чрез слушане. Слушането е от Божието Слово. Трябва да слушаме насърчителни неща, които ще ни насърчават. Не неща, които ще ни осъдят, брати и сестри, или ще ни обвинят. Запомнете го това. Нали, ние сме слушали десетки хиляди служби, проповеди, така. Значи, службите, които има обвинение, директно към хората обвинение, не става въпрос да се изобличи нещо там, а директни обвинения. Тия служби не ти изграждат вярата въобще. Такива служители пахич. Затова по-добре прескочи ги. Но сега, когато си ударен в дадена ситуация, най-добрата терапия е терапията на Исус. Слушай той да изгради отново вярата. И вижте сега какво се случи. Отидаха в селото, в Емаус. Те го поканиха да яде с тях, както знаете, и искаше да съответно да си общуват още малко. Дадоха му хляб. Каза се, че той разчупи хляба
и започна да им дава. И тогава, вижте сега какво чудо прави Святи Дух. Святи Дух изведнъж им показа това, че им е познато. А, кой го правише това? Да, наистина, някой правише това разчупване пред... Исус го правише. А, това е Исус. И те като вече погледнаха всичко, Исус изчезна. И сега това беше един много силен техен урок. Вижте сега какво направиха. Те, Исус го няма. Ама Исус показва, че както е там, така и го няма. Той не може за половин секунда да изпиряса. Той беше там, но не стана невидим. Но той искаше да ги научи на неща на вяра. Разбирате ли, сестри, брат? И те се сяднаха и почнаха сега да ми чакай сега, какво се случи, бе? Ние пътуваме за Емаус, говорим и тук колко ни мъка. Дойде един и ние му казваме за Исус, че така са го убили, че това човек, той ни изслуша, па ни казва да вярваме. И тогава се сетиха този стих. Не гореше ли сърцата в нас, когато този ни говориш? Ето доказателството. Значи, когато някой ти изгражда вярата, в тебе сърцето почва да ти гори. Ще преживявате такива неща. Аз също съм преживял. И това нещо ти изгражда, ти кажеш, ей, верно е това, огън. Сърцето почва ли да ти гори, изцелението на сърцето ти е дошло. И те установиха, че, нали, те разбраха, че това е Исус, гореше им сърцето и тогава тези думи, които Исус им говори, се запечатиха в тях с вяра и те започнаха да ги изпълняват. Те се веднага зарязаха ядене и франзели или там какво са яли, няма значение. Те, не франзели, ми тия хлябове са били от тия, как се казва, тия като палачинка, деца, тогашните, да, питките тия, арабския хляб. Зарязаха и хляб, лимляб и тръгнаха обратно към да се видят с другите ученици, за да разкажат. Тоест този огън така ги запали и каза, чакай да разкажем и на нашите, бе, това са нашите брати и си, както и ние сме днес. Някой път случи се нещо вълнуващо, вчера бяхме на едно чудесно мероприятие и сега искани се да разкажем на всички, защото това беше много благословено, нали, посещение на тези сирачета, които посетихме и ние всички бяхме много насърчени. Колко повече, ако видиш Исус, ще ти се иска да разкажеш. И те се върнаха, отидаха при ученици и почнаха да разказват. И Исус там. Яви им се там. Разбирате ли колко интересна е тази история? Тоест Исус продължи да ги обучава. Той им показа, че той дори без тичане веднага се намери в този дом. И те вече го видяха и те разбраха, че вече няма нужда дори те да доказват на учениците. Те самите видяха Исус. И така, с две думи, след мъничко ще завършим. Какво е целта на нашия християнски живот? Нашата вяра да расте, сестри, брати. Да знаете, няма лошо ние да, нали, ние имаме нашите си души, Бог ни ги е дал, и ние имаме нашите си чувства, което е чудесно. Обаче, за да можеш да успяваш в този свят и да постигаш неща, ти трябва вяра. Задължително. Верно ли? Нали? И на... Също така, има разлика между хората. Там в притчи има един много силен стих, 23 глава 7 стих, че може ли да го отворим този стих? Казва се там, че каквито са мислите на човека в него, такъв е и той. Каквито са мислите на всеки човек. И затова не всеки човек постига дори в църквите и в Бога едни и същи неща. Защото хората са различни, с различни мисли, с различна вяра, различни неща вярват и различни постижения постигат. Разбираме ли? Има хора, които и да им говориш, и да ги напъваш там, вярва и направи, те няма да направят нищо. Нали? Както, ако щете този пример в Америка, един такъв много силен пример, преди години, събрали около 10 ли бяха клошари. От най-така клошари, от най-мизерните. Между другото, там е доста пълно в някои места. И ти даже се чудиш, аз в Америка ли се намирам? Каква е тая клошарщина тук? И те даже живеят по тротуарите, както е тротуара тук отвънка, на палатки. Ама много мизер, мърсотия, проституция, наркоти, страшна история. Защо? Защото държавата се задължива да им дава социални помощи по $1000 на месец. Те нито се интересуват от работа, от нищо. Сутрин на трева,
обяд са на хероин, вечер са вече на ракия и дрога и това е и мърсота, и това е живот. Наистина, ние с моя син бяхме и ги снимахме даже. И той те гледат като някой извънземен. А те целите някакви рошеви, някакви братясали, брадите им до земята, жените, да не казвам какви. И какво да ви кажа? И събират, това е истински експеримент, 10 такива от този тип, и им казват така. Това е такъв социален експеримент, правят го истински случай. Вижте какво. Сега, отутре на всеки един от вас ще дадем по 1 милион долара. И след няколко месеца ще дойдем да видим какво сте направили. И това е истински случай. И тия като чули по 1 милион долара, вече светнали очите. И вижте какво се случва. След няколко от тях, още на първия месец, милиона завършил, няма нищо. Всичко се изхарчило за по-силната дрога или не знам си за какво. Някой даже в затвора влезли, защото тръгна да правя чашми. Мисля, че двама от тях изкарали 3 месеца да, преди да изхарчат всичко и само един единствен успял нещо да закрепи, купил си къща, нещо. Всички останали са обратно на тротуара в палатките. Милионите ги няма. Тоест, какъвто е човека, каквито са мислите в душата му, такъв е той. Ако той не промени мислите си и вярата си за живота си тук, той ще се остане на това ниво, в което и това важи за всички нас и за целия свят. И просто няма да постигне нищо. И затова, ако така, дори ако щете и управниците разбират тая тайна и те мотивират хората, хората самите ще постигнат много повече неща в държавата и дори държавата ще бъде с много повече приходи, отколкото е сега. Но те не разбират, че това е важно. Те само за вируси говорят, говорите за вируси, да видите какво ще стане. Хората са демотивирани вече да живеят изобщо. Някои дори слагат край на живота си. Тоест, тайната тук е това, което ви казвам, че ако ние не направим нищо, за да израсне нашата вяра, за да постигнем повече неща в живота, казахме си още в началото на годината да си поставим цели. Нали? Да имаме духовни цели. Да имаме цел за тази година. Да имаме цел за по-далечен план в нашия живот. Нали, казват се близки и далечни цели. Близките цели са нещо близко. Нали, ще отида на почивка, ще отида да се видя с този Соня, ще отида да говоря за Бога, ще отида да посетя тази сестра, този брат и така нататък. Ще се моля за болни. Това са близки цели. Ще прочета еди коя си книга, Библията. Далечни цели са някакви по-съществени цели в твоя живот. Си поставяш, да речем, едно младо семейство си поставя за цел да имат дете. Нали? След 10 години, не, след една година или след 2 примерно, или след 5. Това са такива по-силни цели. Други по-прости цели да си купят нещо, да речем, което ще им е необходимо. Или пък да едни хубави полезни цели са да пътуваме. Между другото, пътуването са много хубави цели. Ще отидеме тук. Това са цели. Веднъж в Америка имаше по техната телевизия нещо интересно и интервю с едно възрастно семейство. И те ги питат, вие като се пенсионирах, те се пенсионирали, семейство, симпатични така, и вие като се пенсионирате, какво почнахте да правите? Ими ние каза, понеже сега децата вече всеки се оженил, един на сам, друг на там, и ние решихме, ще ходим на екскурсии. И понеже те са през годините, докато работят, те инвестират, имат специални фондове и вече накрая, като се пенсионират, всички тия пари им идват. Е, така. Те си купуват най-скъпите кадилаци и какви ли най-скъпи коли. И гледаш дядовци, които той не може да ходи с бастуна, нали, човека, с извинение, а кара така, лудо, подминава на магистрал. Той двам се толкова нисък, че главата му се подава на стъклото така. Обаче кара с 160 и ти заминаваш и това е човека си последните години на живота си ги живява. Но, какво искам да ви кажа, че това семейство, интервю, семейството плачат. Бабата и дядото. И те питат журналистите, защо плачат? Вие не сте ли щастливи? Бяхме.
Ами сега вече не сме. И защо? Ами защото ние почнахме да обикаляме се. Отидахме, да речем, на Карибските острови, в Ямайка, в това, в Хаити, в не знам си къде, цял свят. Екскурзии, кораби, горе-надолу, постоянно. Всяка година по 10 пъти. Ими, това не е ли хубаво? Ми хубаво е. Ами защо плачете? Защото обиколихме всички места и сега няма къде да отидем, насякъде сме били. Да, те искат на по-такива луксозни. Тоест, това са далечни цели, нали ви казвам. Нали? Аз вярвам, че ние имаме какво да правим, защото ние ще обикаляме не само да гледаме кратери, вулкани, гейзери, не знам си какво, а ние ще ходим да гледаме души за спасение, да им говорим за Бога. Но като цяло, за да може да изпълним целите си и служението си, ние трябва да имаме вяра. А тази вяра за всичките наши цели трябва да е в голямо количество. И ти трябва да я храниш тази вяра. Вярата ти трябва да расте по различни тези въпроси, защото като нямаш вяра, вече не ти се прави нищо, не ти се занимава с нищо и ти запускаш нещата, оставаш така на течението и вече кажеш, абе да умирам вече, айде тук да се сбогувам с това Соня и айде Господи, идвам при теб вече. И така, някои така разсъждават. Тоест, вярата за нещата в нашия живот е абсолютно необходима. Особено ако имаме служение, трябва много вяра. Трябва да направиш неща и крачки на вяра. И още нещичко и завършваме. И други път ще продължиме. Кое е нещото, сестри и братя? Нека да отворим в Евангелието на Йоан 11 глава 35 стих. Кое е нещото, което Исус го оскърбява? Не знам дали сте размишлявали. На няколко места в Библията. Нещото, което оскърбява Исус, не е как сме се облекли, не е днеска дали се наядохме повечко и трябва да тичаме за отслабване, или пък, да речеме, не сме се наспали добре или не знам си какво. Не. Исус се оскърби от нещо много важно и това е в този стих, в Евангелието на Йоан. Сега ще разберете какво. Това е случая, когато Исус дойде при Марта и Мария. Спомните си случая, Лазар в гроба. Лазар умрял. Исус при Марта и Мария. Исус, Марта и Мария имаха сърдечна връзка. Те си бяха така приятели. И не само това, а те обичаха Исус много. Обаче го обичаха, малко душевно го обичаха. Те не разбираха, че Исус не е само душевно да го обичаш. А ти трябва да го слушаш и това, което казва, както каза на тия модни по сърце. Айде мислете сега, реотаните малко забързайте там. Модни, не ви действат сърцата нещо. Кой ще го ремонтира това сърце? И Исус отиде при Марта и Мария. Марта отива при Исус. Знаете историята. Господи, моя брат почина. Ма да беше ти тука, нямаше да почине. И тя, виж, някаква логика има и тя. Ако беше бил ти тук, а Исус умишлено не отиде там. Исус мълчи и слуша я пак. Същата стратегия. И той каза, брат ти ще възкръсне. И сега Марта показва духовно знание. Тя каза, да, бе, знам, Господи, един ден, когато дойде възкресението на мъртви, да, знам, че ще възкръсне, ама сега го няма. Какво ще правим сега? И сега в този стих се казва, че това е 24 стих и в следващия стих е 35, до 35 ще прочета още един-два стиха. Вижте какво се казва. Първо тя едва ли не го укори Исус. Нали? Да беше ти тук, как можеш така да се забавиш? Ние те чакаме 4 дена тук, ти се мутаеш там с уния, брат ми умира. Може ли такова нещо? Нали, тя това искаше да каже на Исус в началото. Исус не реагира, не се скара за това, но той каза, брате, ще възкръсне. Тя каза, да, знае, ще възкръсне в последния ден. Исус вече започна да говори. Аз съм възкресението и живота и всеки, който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Вярваш ли това? И вижте сега, представете си Исус все едно, ние сме там и аз и вие на това гробище, Исус там. И го слушаме и ние.
аз съм възкресението и живот. Как ще ни подейства на нас? Нас това трябва веднага да ни привлече. Той е възкресението е тук до нас. А Марта много не се впечатли това. Е, възкресение. Някакви такива фърчащи думи зазвучаха, защото брат ти умря и тя го видя. Тя вярваше на очите си повече, отколкото на Исус. И сега, тя му каза, да, Господи, вярвам, че ти си този, който трябва да дойде на света. Вижте, той какво и казва, аз съм възкресението и живота, и който вярва в мене ще има вечен живот, и я пита, вярваш ли това? И тя каза, да, вярвам, че ти си Христос, дето има да дойде на света. Нищо общо не вярва с това, което Исус си казва. Исус си казва, аз съм възкресението в момента, вярваш ли? И извика тя Мария, се казва, и когато вече дойдоха, отидаха на гроба, се казва там, Мария излезе бързо и двете бяха така доста скръбни, все пак това е техния брат. И когато Исус видя, че даже те заплакаха тук и се казва, че тя Мария плачеше за цялата тая тежка ситуация, тогава се казва, той се разтъжи в духа. Значи той им говори вяра тук, още преди да е станало чудо. Какво прави Исус? Исус знае какво ще стане, а те не знаят. Той им говори вяра, за да може да се възкреси нещо в тях. Но те много не го знаеха това. И се казва, че тогава той се смути малко от това, защото и той имаше човешко естество. Смути се, че стана тая суматока. Той не очакваше, че така всичко ще се разреве пред него. И между другото, не е много лесно, когато някой плаче, нали? И особено пък някоя такава тежка съдба. И това ти действа и на теб, нали? Ако ти си с по-чувствително сърце. И той беше с такова и той се разтожи. И вижте сега какво каза. Къде го положиха? Дойди и виж. Отидаха там на гроба и тук е момента, където се казва в този стих. Най-късия стих в Новия Завет. Чували ли сме? Кой е той? Исус. Да не се молим или на открито? По същия начин. Вижте той какво прави се. Той си повдигна само очите. Даже не си дигни ръцете, както ние го правим. Той повдигна, че и почна да си говори с него, като се едно с близък приятел. И той му казва, отче, благодаря ти, вижте каква е моя молитвата. Молитва в минало време се моли. Благодаря ти, че ме послуша вече. Все едно това е историята, аз сега разказвам. Благодаря, че вече ме слуша, а то ще не е станало. Ето това е закона на вярата, брат и сестри. Да вярваш неща и да се молиш с такава вяра, че нещата вече са се случили. Благодаря ти, че ме послуша и аз знаех, че ти винаги ме слушаш, но това го казах заради народа, който стина около, за да повярва, че ти си ме пратил. И като каза това, извика, направи действие на вяра с устата си, с силен глас, Лазаре, излез вън. И умрелия, казва, излезе с ръце и нозе, повити в саван, в тези плащеници, лицето му забрадено с кърпа. Тоест, те не смееха да влезат в гроба да види какво ще стане. Те седат отстрани, камъка преместен. Той каза, Лазаре, излез вън, с пълна вяра, след тази молитва. И всички сега седат и гледат гроба. И изведнъж Лазар, знаете, по филмите са го давали, овид целия, той не вижда нищо, защото и кърпа на очите, и вързан, краката му сигурно са били така, как се ходи, така не знам. И те пък не скочат да му помогнат сега на всичкото отгоре, гледат. И той излиза и излезе навънка и седи. И тогава Исус вече даде заповед и каза, айде разпокрийте го сега. Разповийте го. И те, ох, добре, айде. И вече сигурно Марта и Мария се хвърлиха на врата му там, нали, зарадваха се. Тоест, какво иска ни покаже, брати си? Вярата е огромно нещо, огромно оръжие. Освен всички други хубави неща, които Бог ражда в нас, любов, мир, ние трябва да раждаме вяра 100%. Нашата вяра трябва да расте. Не някой да ни обвинява, вие не сте достоен, вие това, това. Но това е нищо. Ти трябва да имаш вяра, за да станеш достоен дори. Ти трябва да вярваш, че това ти е полезно, за да се напънеш да си достоен. Така че вярата е нещо изключително необходимо в нашия християнски живот. Законите на вярата, вярата в Исус ще важи до момента на грабването на църквата. Тя ще ни трябва за всички неща, които ще постигаме тук в този свят. Вярата ще ни трябва. Така че утре, като се будиме, спомнете си, трябва ти вяра,
Кажи на себе си, пусни си нещо, слушай, чети си. Слушай поучения, в които... Слушайте свидетелства. Значи свидетелствата дават много силна вяра, много често, защото те ни показват най-различни видове чудеса, които са се случили някъде. И ти си казваш, значи, щом еди кой си Бог го е благословил, еди как си, щом този болен Бог го е изцелил, защо той да не го направи и с мен? Кое пречи? Нищо не пречи. Пречи нямането на вяра. Но ако имаш вяра и ти си го кажеш, така, абе аз ще взема да рода тая вяра в един момент. Какво да раждам иначе друго? Вяра ще раждам, ще говоря, повярвах, затова и говорих, каза Библията, ще говоря вярата, тя ще расте в мен и тази вяра ще донесе стотици свидетелства, тя ще донесе нови души, ще донесе изцеление, ще донесе победа в семействата, в домовете, мир ще донесе. Ето, трябва ни, примерно някъде няма мир, искаш да има мир. Как ще дойде този мир? В молитва. А за да има молитва, затова ти трябва да вярваш първо, че като искаш от Бога мир и той ще го даде. Нали така? Така че ето това се обучаваме, братите. Мисля, че е полезно за всички. Това са практични неща. И вие ще видите, аз съм го виждал в живота многократно пъти, нямаме достатъчно време да казваме други свидетелства. Ще видите как това работи. Молитва на вяра. Дори нашите всичките молитви са молитви на вяра. Не е ли вера? Ние сега след малко се молим. Ние да не сме видяли чудото, че ние се молиме на вяра, всички тези наши молитви и тази вяра се реализира. Друго нещо, примерно, ето се както малката Анастасия там. И майката полага ръце всяка сутрин, да речеме, и се моли за нея. Нали така? Анич, правиш ли го това? Така. И виж сега една идея. За какво се молиш ти за Анастасия? Да се ожени на правилното място. Така ли? Да се омъжи. Молиш ли си с такива молитви? Ама това, ти казвам, че трябва да го правиш. И ти ще кажеш, чакаме, тук, къде ще се жени след 20 години? Да, ама ти сега правиш неща на вяра, след 20 години само ще женеш. А другите тогава, оле ли трябва сега да почне да се моля за деца? Именно. Трябваше ли преди 20 години да почнеш ти? Ето това е мъдростта, която Бог ни дава, да правиме още от сега, даже правете си тефтер с молитвени нужди, пишете си, полагайте ръце на тефтера, Господи, искам това да ме благослови. Какъвто е човека, това ще стане от него, нищо друго. Каквото е в сърцето ти, това ще стане. Не трябва да чакаш нещо да се случи, че да станеш щастлив. Не, ти ще направиш неща на вяра, ще се молиш и Бог ще ти даде нещата, които си очаквал през твоя живот. Това е нашето взаимоотношение с Бога. Спираме до тук, Бог да ни благослови. Казвайте бързичко молитвени нужди, скъпоценни брати и сестри.